За да ти покажа колко добър е този подход, да третираме множество обекти сякаш с една маса, нека разгледаме този пример. Той ще е сложен. Имаме 9 кг тежест, висяща от въже. Като въжето преминава през макара, а после е свързано с 4 кг тежест, стояща на наклонена равнина. И тази наклонена равнина сключва ъгъл от 30 градуса. И нека осложним тази задача. Да кажем, че коефициентът на кинетично триене или, както казваме, коефициентът при хлъзгане между наклона и 4 кг тежест е 0,2. И това е коефициентът. Тоест, ще има и триене. Ако опиташ да решиш това по трудния начин, ще е трудно. Възможно е, но ще имаш множество уравнения с множество неизвестни, ако опиташ да анализираш всяка котия по-отделно, като използваш втория закон на Ньютон. Но понеже тези кутии трябва да ускорят с най-съща -същ, най скорост, поне със същата големина на ускорението, тогава ще можем да намерим ускорението на системата, поне големината му. Тази 4 кг тежест ще има ускорение на сам с определена големина и тази 9 кг тежест ще има ускорение на сам. И понеже въжето ни няма да се скъса или разтегли, тези ускорения ще трябва да са едни и същи. Така че можем да използваме този трик, при който третираме множество обекти все едно с една единствена маса. И ускорението на една единствена маса зависи само от външните сили върху тази маса. И гледаме само външните сили и ще разделим на общата маса. Какво ще е това? Ако искахме да намерим ускорението на 4 кг маса, да кажем каква е големината на ускорението, 9 кг маса е много по-масивна от 4 кг маса. И цялата система ще ускори в тази посока. Нека наречем тази посока положителна. Това е една странна част при третирането на множество обекти все едно са една единствена маса. Определене на посоката, която е положителна, определенето на посоката, която е положителна е малко странно за някои хора. Просто казваме, че посоката на движение на сам наричаме положително. И това работи добре, така че когато въведа, въведа и намери ускорението, ще въведа силите на сам като положителни, а силите на другата страна като отрицателни. Какво въвеждам отгоре? Кои сили задвижват това? Силата на тежеста върху тази 9 кг маса задвижва системата. Това е силата, която кара системата да се движи. Ако пусна тези тежести, ще започнат да ускоряват насам, поради силата на тежестта тук. Това ще е 9 кг по 9,8 м в секунда на квадрат и това ще е положително, понеже кара системата да се движи. Няма други сили, които карат системата да се движи. Сега само ще извадя силите, които се съпротивляват на ускорението. Кои сили се съпротивляват на ускорението? Гравитацията върху тази 4 кг тежест се съпротивлява на ускорението, но не цялата гравитация. Гравитационната сила на тази 4 кг тежест сочи право надолу, но само тази компонента на сам се съпротивлява на движението на тази система в тази посока. Каква е тази компонента? Това е M по G по синус от алфа и ако това не ти се вижда логично, разгледай видеята за наклоните или статията за наклоните и ще видиш, че компонентата на гравитацията, която сочи надолу на наклон, успоредна на повърхността, е равна на M по G по синус от алфа т.е. ще трябва да извадя 4 кг по 9,8, защото това е g метра в секунда на квадрат по синуса на ъгъла, който е 30 градуса. Трябва ни повече място тук, понеже има още сили, които се опитват да не позволят на системата да се движи. Още една сила. Силата на триене се опитва да не позволи на тази система да се движи. И тази сила на триене също ще се очи в тази посока. Тя не е равна на m по g по синус от алфа, тя е равна на силата на кинетичното триене μ по k по fn и μ по k ще е 0,2, трябва да внимаваш, понеже fn не е просто равно на m g. И причината е, че на, на наклон нормалната сила или още реакцията на опората сочи насам. Така че реакцията на опората не трябва да противодейства на цялата гравитационна сила на наклон. Тя просто трябва да противодейства на тази компонента от гравитационната сила, която е насочена перпендикулярна на наклона. И това по случайност е М по G по косинус от Алфа за обект на наклон. И ако това не ти се вижда логично, върни се и разгледай видеото за наклоните или разгледай статията за наклоните и ще видиш, че тази компонента на гравитационната сила, сочеща към повърхността, е М по G по косинус от тъгала. И това означава, че реакцията на опората е М по G по косинус от Понеже няма ускорение в тази перпендикулярна посока. И трябва да умножа по 0,2, понеже не въвеждам реакцията на опората тук горе или гравитационната сила в перпендикулярна посока. Въвеждам силата на кинетичното триене. Това 0,2 превръща тази перпендикулярна сила в успоредна сила, така че въвеждам силата на кинетичното триене и просто се случва така, че то зависи от реакцията на опората. Затова въвеждам това. Просто ми трябва минус 0,2 по 4 кг по 9,8 м в секунда на квадрат. И после ще трябва да умножа по косинуса на ъгъла и в този случай ъгълът е 30 градуса. Накрая деля на общата маса, понеже нямам други сили, които се опитват да задвижат системата или да я спрат. И цялото преимущество на третирането на тази система от две тежести все едно единична тежест е в това, че не трябва да се тревожим за вътрешните сили. Тази сила на опън е тук, но също и тук и от тази страна се съпротивлява на движението, понеже сочи в противоположно на движението посока. От тази страна помага на движението. Тя е вътрешна сила. Вътрешната сила се неутрализира и за това не ни интересува. Този тръг ни позволява да направим това, като третираме тази система, като две маси, тази система от две маси като един обект. Можем да пренебрегнем вътрешните сили, Понеже вътрешните сили винаги се неутрализират върху този обект. И ако сега решим това, получаваме 4,75 метра в секунда на квадрат. Това е ускорението на тази система. Тази 4 кг маса ще ускори нагоре по наклона, успореден на нея, с ускорение от 4,75 метра в на квадрат. Тази 9 кг маса ще ускори надолу, с големина от 4,75 м секунда на квадрат. Помни, ако после ще опиташ да намериш каква е една от тези вътрешни сили, пренебрегнахме ги, понеже третирахме това като единична маса. Но може да се запиташ каква е големината на тази сила на Опан. Често това е част 2, понеже може да искаме да знаем каква е силата на Опан в тази задача. Ако направим това, можем отделно да разгледаме 9 кг тежест. Тоест, мога да се запитам каква е силата на Опан за 9 кг тежест можем да намерим силите върху нея, като кажем, че ускорението на 9 кг тежест е сумарната сила, наричана още резултантна сила, върху 9 кг тежест, делена на масата на 9 кг тежест. Това ще е просто за 9 кг тежест, понеже вече не третирам това като система. Този трик да, да третираме тази система от две тежести като единичен обект е начин просто бързо да намерим големината на ускорението. Сега, когато имам това и искам да намеря една вътрешна сила, гледам само тази 9 кг тежест. И мога да кажа, че ускорението ми не е 4,75, а минус 4,75, ако искаме да третираме надолу като отрицателно, а нагоре като положително, както често правим. Тогава трябва да въведа колемената на ускорението като отрицателно ускорение, след като 9 кг тежест е ускорена надолу. И това ще е равно на Какви сили са върху 9 кг тежест? Нарекох надолу отрицателно, така че силата на опа е положителна, но имаме минус силата на тежестта върху 9 кг тежест, която е 9 кг по 9,8 м в секунда на квадрат и делим на 9 кг. Неделя на цялата маса, понеже вече не третирам тази система, все едно е една единствена тежест, а сега гледам отделната тежест, така че се връщаме към старите си нормални правила за втория закон на Ньютон, където нагоре е положително, а надолу е отрицателно и гледам само силите на тази 9 кг тежест. Не се е тревожа за другите сили сега, понеже не са директно приложени към 9 кг тежест, а в този момент гледам само 9 кг тежест. Ако реша това, сега мога да намеря силата на Опън. И силата на опън, която получавам, е 45,5 Н, което е по-малко от 9 по 9,8 трябва да е по-малко, понеже този обект ускорява надолу. Така че знаем, че сумарната сила трябва да сочи надолу. Това означава, че тази сила на опън трябва да е по-малка от силата на тежестта върху 9 кг маса. Да обобщим. Третирането на една система тежести, все едно е един обект, е чудесен начин бързо да получим ускорението на телата в тази система. След като намериш това ускорение, после можеш да намериш всяка вътрешна сила, която искаш, като използваш втория закон на Ньютон за една отделна тежест. Вече не го третираш като система и просто гледаш само отделната тежест, както направихме тук. И това ти позволява да намериш някоя вътрешна сила, като силата на Опан.